няма кой да го бие. А така завлиза в къщите, направо ги чопува и марел яко. Няма кой да го бие. Само той е човекът Троян. По 10 човека не могат шампиона. Комаги от цял свят. Авен, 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 анге, авен, авен, авен. Сам елате вълк, единак съм. Кой, вау, няма кой да го бие. Искат, но няма шанс. Се си мечтаят само в съня. Само кана сове на десоно камарен. Айде! Гриде! Баскетболен лесно! Айде! Яша! За Евгений. Няма кой да го гътне. С пари, с всичко, като удари. Ю-ю-ю линейката. Да звънят, че умират. Шампиона! Лесно! Не се дава Евгений. За Евгений. За Евгений. Тупалката. Айде, лъв ще дойде. Евгений, Евгений, Евгений. Тежката артилерия. Евгений, тупалката. Ето го Евгений от град Троян. Айде сега и отново поздрав за всички биячи, ама само на чики. Аман, аман, аман.